Как да разберете дали във вашето енергийно поле има натрупано напрежение или негативно влияние? По-точно негативно енергийно влияние. Ще активирам енергия, която ще ви помогне да разберете чрез вашето физическо тяло. Ще реагират някои енергийни центрове и чрез тази реакция на вашето физическо тяло може да разберете дали има някакво напрежение или натрупана негативна енергия в вашето енергийно поле. Нека да започнем. Настанете се удобно, да няма кръстосани ръце и крака, гръбнакът да е изправен. Може да затворите очи. Вдишваме през носа и издишваме през устата. И още веднъж вдишваме през носа и издишваме през устата. И още веднъж вдишваме през носа и издишваме през устата. Нека да отпуснем врата, раменете, отпускаме и гръбнака, отпускаме и таза, бедрата, коленете, отпускаме и пресците, ходилата и си кажете: Велика Майко Земя, центрирай ме и ме заземи тук и сега, в настоящето. Вдишвай и издишвай и се визуализирай как от стъпалата все напускаш дълбоки, светещи корени на 360 градуса около теб и се свързваш с високовибрационната кристална енергия на Майка Земя. Вдишвай и издишвай. И аз призовавам висшите сили на светлината, висшите същества на светлината, ангели и архангели, да бъдат с нас. Призовавам своята душа, призовавам и вашите души и нека всички ние бъдем чисто съзнание. Призовавам и архангел Метатрон да ни спусне енергийна сфера и се визуализирате, все едно се хващаме в голямия свещен кръг и влизаме в енергийната сфера, все едно като енергиен асансьор. И започваме да се изкачваме. Първо ниво, второ, трето ниво. Излизаме от сферата и влизаме в златен енергиен портал. Влизаме с десният крак. Вдишваме и издишваме. И аз активирам душевна памет за най-висшето благо и добро на всеки един, който направи тази практика. И нека реакцията на тялото покаже къде има енергиен блокаж и дали има натрупано напрежение и негативно присъствие в енергийното поле на всеки един от вас за вашето най-висше благо и добро. Започвам да спускам високовибрационна енергия от седма чакра. Наблюдавайте тялото си. Влиза в третото око, слиза надолу, носа, устните, брадичката, гърлото, раменете, сърцето, слънчевия сплит, втора чакра, първа, нашите бедра, колене, пръстците ни, ходилата и енергията се спуска надолу по корените, свързва с Майка Земя, започва да се издига нагоре.
цялото ви тяло. Вдишвайте и издишвайте и наблюдавайте сега коя част от вашето тяло започва да реагира. Без осъждане, само наблюдение. В неутрално състояние. Усещате, приемате и пускате. Правите няколко дълбоки дишвания и издишвания. И сега се хващаме всички отново за ръце. Излизаме с десният крак от златният портал. Влизаме в сферата и започваме да слизаме. Трето ниво, второ, първо и си кажете: Велика Майко Земя, върни ме тук и сега в настоящето. Вдишвай и издишвай. Излизаме от енергийната сфера. Правим още няколко вдишвания. И останете поне още една минутка и наблюдавайте реакцията на своето тяло. След това може да споделите какво сте усетили. Благодаря ви, мили хора. Бъдете здрави и благословени.